Здравейте, приятели на Frozen Gaming, аз съм Радо, с мен е Кико. Мучка, да. Ага. И сега си търсим нова къща. What the fuck, виж какво съм... Стреля ли той, бе? Да, бе. Си имаш нещо в глаза. Добре, аре. Тъй сега ще си търсим хоум. Я ще си търсим, ще си правим хоум. Или ще търсим. Еми, ако намерим още по-добре. О, може стон. Там нищо свети. Къде? Там. Долу. А. Има стъкло. Бързо. Да. Къщичка. Има ли рез? Не знам, сега ще... Уоу, яко е. Омага бас якото. И няма рез. Да, и няма нищо често. Тук има кол. Да, видях. Ай, тук да живеем. Ай. О, има и наковалня. Бас. И тук има енчантинг. Аре, бе. О, мага. Я Бас. е до 30... И е до 26 левел. 26. Да. Да. Аз па някой да енчантна. Ти какво се мъчиш да енчантнеш? Така кирка, каменна. Яко е. Уютно. Да. Уютно. Сега ще го направя до 30. Я ще пил низ книга и там. Ама то ще стане на книги. Да, знам. Нямаш ли брадва, бе? Има. Направи ги сега на такова. Как се прави? Ами, най-отгоре, на най-горния ред слагаш дърво. Ага. Най-отдолу дърво, посредата книги. А като нямаме дърво? Като нямаме дърво, какво правим? Уау! Къде имаш дърво? Събирах. Пръчки събира. Пръчки събира. На някой майка му ще епилира. Колко ти трябва? 3 книги. 3 такива с рафта. Букшеф, видя. Дай. 3. Да се еба. Пушти. Цък. Цък. Сега до кой лева, бе? 30. 30? Сега? Чакай. 30. Как се качаме? Няма да се слиза. То просто се отваряш и се енчантваш. Аз сега как да се кача? По-дия да си такова. Ти ма са бори. Не е вярно. Нищо. Няма да се смути тук. Какво правиш, бе? Как се качи, бе? Чупи. Запълва. Чакай да се Искам да... О, той има и заден ход. О, яко. Има и градинка. Волен съм. Тук имаме... О, мага и тук ще бъде градинката. Искам тук да ми е градинка. Да. Иде. Между другото, яка къщичка. Нали так, ще оправим малко. Да, добре. Входа макив как е скрит. И мене. Ама не макив, че не мога да се качва. Рез. Ще правим ли? Ай! Мене удари, бе. Нищо. Нищо. Рез ще правим ли? То остави без рез. Някой ще дойде после ще отиди. Естествено, че има рез. Ма искам първо да я оправим, тогава да правим реса. По-да от какво ще го правим? От мастон. Прави. Аз искам отвънка да не се вижда толкова с материала, дето сме използвали. Омага! Зомбито гръмна. То е било крипър. Какви са тези зомбите, дето гърмят, бе? Бахна зомбите.
О, шит. То няма да стигне мози стона. Ето. Кой е за още? Ети още. Още може да... Бе. Ще гърме с братлата. Това ми е рязан. 3-2-1. Айде, там само. И то пак няма стигне. Между другото, яко си направил човека къщичката. Да. И пак слагам друг. Ама таван няма да има, чува. С такъв таван ще бъде. И стените ще ги оправим, ай. Тя ще ги правим от кабел стол. Да, точно. Ма на кухнята няма да го буташ. Сетнал холма. Съм сложил... Толкова са? Чакай, не. Имаш още. Човека си мъчил да закрие отвътре, да не се вижда. Аз само го махам, но нищо. Ади бе, да ти се натъпя капак. Какъв тапак, бе? Капак, бе. Ето същото. Мъча се да го правя колкото си може по-натурално да се вижда, ама... Пътечката пък ще се закриете. Нещо такова ще бъде. Те ми харесва. Пребървам се вътре, че нещо ми харесват приятелите отвънка. Моля? Ама на кухничката те ще бъде така. Ело, шит. Аз ще го търся още малко може стол. Да има, ай тук не. Някъде около къща има. И до нас имам някакъв съсед. Идите има подобна къща. Той има ли рез? Има. Фак. Там може да става много. Беби зомби! Беби зомби! Мраза го! Майко, колко... То се бъгна. Да, се прибирам докато. Ай, затвори се машиба на врата. Беби зомбито чака на вратата, брат. Да чака, аз исках малко да... Ще му дам на цока. Бзил. То се блъскал вратата, не му влиза. После като направиш ти ще помагаш да правим стените от кабелстон. От кабели. Както Иван викаш, кабелстон. Да бе, не кабелстон, а кабелстон. Кандидат англичанин. То май кабел, мисля, че ти. Ама той викаш, че е Кобъл. кабелстон. То май кобелстон. Те да знам как се чети. Защото е с О, мисля, че се чете с О. Кобел, знаеш какво означава? Кълдърмен. Тото е кълдърмен камък. Да, той ти пада един от кълдъръм готов. Чупаш нормален камък, то става кълдърмен. О, съм събрал един стак и 7. Аре, Какво? виж, тъпата врата не се затваря. Я. Тази врата е смотана. Гледай я. Трябва да цъкаш дръжката. Дръжката на цъка. Ето. Ага. Стените от кобел. Чакай малко, бре. Входа искам да е от кобел. От кабел. Кабел. Кобел. От кабел. Кобел. Кобел. Айде да не спорим в клипа, че Тук какво ще се наложи да викам. Кое имаш? Дай ти да ни басейна. И пътечката може да направим от мози. Смесен с кабел. Ето тук виж. Видя ли къде? Ето зомбито изгоря на вратата. Горкото животинче. Животинче.
То зомбито и човек, ама нищо. Зомбито е човек на човеците. Кандидат българин. Кандидат турчин. Тук служи едно мози. Къде? Така. Слагам 5 мози. Така. Ай сега помагай страните да ги правим от такова. Коридорчето няма го правим, ай. Там. Те. И то... Излизай отвънка и карпи. Деца вижда кабел столна, да не се вижда. С дърт карпи. Дръж. Ама и тук стъклата май не трябва да се виждат. Те се виждат, бе? Ето и те пример. И тук има кобел. Аз пак забравих Де да трябва си да спи. спра фифата. Що не се остави компютъра включен да ти се дръпне? Защото съм тъп и не мога да се сетя. Ще ги знам. Ама тук то с кабел основно. Или те ще. Кой? Ето е на вратата си. А, кой? Тук нали има също пак. Ето той е пътеката. Ние ще го оставим долу. Ние го няма го закриваме. Добре, добре. Здрасти. Ти не мъки. Как изглежда? Ето го направя. Така. Така не е ли по-яко? Как? Къде си? Как? Яко е? Да правя вода. Ти не е ли по-яко? Яко е? Че преди малко не го видя как Да, беше, да. нали? Сигурен. А защо отива на тази страна, бе, майка ти? Да го отива на те да ги направи ремонт. Какво правиш? Ден се вижда кабел столна. Тук ще се вижда, бе, ум. Вижда, че нашия Рада колко е умен. Видя Рада. какво направи? Махнах Какво? дърта и сложих дърта. Чист ум. Самата природа го е създала така. Виждате го? Не. Той дърво нещо не ми харесва тук. И бах ти на дървен. То летящо. Аааа! Да завали трябваше. Тук ще има пречиствателна станция. Ами тук ще има пречиствателна и ще има фермички. А тук има нищо. А тук е гървелка и някога. Преди много години. Що не ще ти чита с вода, бе? Водка. Ами още един ред да правя. Ами той е тук, ето и цялото мога го направим. Нара? А той подзол. Подмазол. Рада подмазол. Аз мисля, той да за този клип, искаш ли? Ти не си правил клип. Тук 5-10 минути някакъв. 20 минути клип колко е? Колко да бъде 30 минути ли? Да. И аз 30 минути, 30 години ли? И ще кача още 50. Между другото, чудно ми е един ден клип, колко дена ще кача? Един ден клип колко дена ще се качва? Няколко дена. Еми тези деца стримват, питай ги. Ама те не стримват цял ден. Ага, по 24 Един часа клип. някой. Да? Аз не съм виждал. Пък и то трябва да го гледаш няколко пъти, смисъл на части. Не, един път се гледа. Кой ще гледа да стои буквално един... Ема той е лайв. Имам предвид, когато он не го прави и той тогава може да се гледа. Дай, еми ти ли да бъде от клипа? Дай да направим поне фермичката да заседим нещо. Дай реса да направим. Да оставя малко На материали. това не тази забравих да сложа. Не, Ще не е ли аз там? слагах този стол. Да. Да. А тя падна.
Да. Радо? Какво чакаш? Въртя се. А не, Какво да защо? правя? Направи мамучка да прави рис, ти бе. правиш. Аз вече направих. Ами ти вече направи, за какво ми казваш? Имаме една резерва. О, мага! Скелета къде седи, виж, бе? Къде стои, къде бе, ела бе? Ще го убия. Убил. Съм като нинджа, той не мога да стреля. Геш се. Цикам ти съм пло. О, удари ме, рязан го мъци. Ама на хейма. Ти ме стенци ма кеф. Зомби. Какво? Ти знаеш какво ще бъде? Спасителната площадка. Друго ни успяли да измислим. Виж кое е яко. Ела. Идвам. Така ще сложим глави на мъртви Къде си? риби. Ето. Е там. Тя на езерото гледай. Виж. Аз съм зомби. Веде, виж, така спасителна площадка. Хуро! О, да, ви се дето! Бомба! О, излизай, дете, излизай! И сега от името на жената чакай. О, благодаря ви, ще ви цункам. Майкото и зомби ма цунка и ме уби. Сквияйте ми, виж. Айтеми като айтеми. Коме. Рескрит, да. Фрозен, гаминг. И крипър гръмна до мене. Ария, Колдас, Резиденс. Бим тъпнал вас хубавата ма целуваше и той зомби ме уби. Добре, ама не може да се направи Знам рис. защо. Защото не има рис. Не. Защото преди той нали имахме не? още един рез. Еми, тук имаш право Еми, един какво? рез. Не е вярно. вярно. Ако искаш макни ония другия рез и виж. Ко? Знаеш купиш? В тая рис, в тая... Това място има резиденция. Има резиденция, така рез. Я Еми, да аз я бях- направя рез. Не. Ария, Колдас, да with the резиденс бос. Но не е резиденцията ли се казва бос? Защото не ми се вижда той да е бос. Как гледам прилична къща има, би трябвало да има пари да си купи обувки. Да, тя е до тук резиденцията му. Значи, от тук те ще бъде. Урахим, Паниса, Гия. Е тук има резиденция. Значи до ето и Бог ще бъде резиденцията, значи не ще я правим от тук. Само, че няма да е от тук, ще бъде от другото там. Хора, сигурно сте видели и нашото интро. Сигурно викам Какво? сте видяли и нашото интро. Да, сигурно сте видяли клипа ни на Самп. Някакви пари насам, сигурно... Ама аз да окачам ли? Еми нали на мен Защо не не? се записа микрофона. Еми ще сложим музичка. Ей го е! Добавима! Айде да ходим да играем игру. Оф. Добавя ли ма? Ама трябва да пуснеш и това Уху, да може да тече.